Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. На живо. Добро утро, Северозапад. Добро утро, Северозапад продължава след рекламите. Слушате ни по Радио Гама, както и по Радио Мелодия с Силистра. Държавата да помогне на община Лом заради бедствието, което буквално изкърти улиците в градчето. Вече трети ден хората се опитват да се справят с щетите, но ще трябва и помощ от държавата. Вижте какво каза кметът на Лом. Каква голяма градушка! Ами много, то направо порой си беше. В целия град. Силен дъжд с силен вятър. Много изпочупани дървета, доста щети има навсякъде почти. Сега като минахме тук, доста покриви се правят в момента. Тук паднаха ламарините. Дървото падна. Тук от самата барака паднаха ламарините. Друго какво има? Там до прозореца влезна вода, отворя се прозорците. Най-хубавото в цялата тази ситуация е, че няма пострадали хора, нямаме жертви, нямаме ранени. Това може би е единственото хубаво нещо. Щетите са доста сериозни, ние в момента все още ги обобщаваме. Екипите ни описват нещата в момента, екипите ни на общинска фирма Чистота работят денонощно и в момента работят за отстраняване, защото имаме страшно много паднали дървета, колони на дървета, които създадоха и те основния проблем, тъй като затиснаха и запушиха по-скоро шахтите на водителната канализация и може би оттам дойде голямата част от проблема. Най-трагично положението на улицата, която се намираме в Добруджа, както и на републиканския път 281, това е пътят към Козлодуй, който, за съжаление, този път, за съжаление, не е правен в 1938 година, тогава са го правили немците. И въпреки моите апели от година и половина като кмет, постоянно към АПИ, направим нещо, тъй като минава над 40-50 тира през тази улица, която е павирана, която е много тесна. Нямаше отзвук и в момента точно тя трябваше да заснемате в трагично състояние с страхотни дупки по нея, т.е. невъзможност за преминаване. Улица Добруджа е проблемна в град Лом. Колкото кмета са минали през нея, са се пробвали да я оправят, не стават нещата и аз специално за нея ще взема специално отношение, независимо колко ми струва, как ми струва. Съжаление, разбира се, щетите са толкова големи, а ние сме с такива ограничени бюджети, че аз наистина това най-голямото ми притеснение как се справя с ситуацията в момента. Ще искате ли помощ от държавата? Разбира се, ще поискам. Говорих с областния управител господин Димитров тази сутрин. Надявам се и на неговата помощ. Той откликна така много адекватно. Тази улица, разбрах, че е правена доста наскоро. Тя е под гаранция ли е? Не, тя е правена с възстановяване с общински средства и това е участък, от който седа до участъка додолу. Защото предния път това беше изробено. За доста голямо количество средства ще са необходими, тъй като тя улицата е много дълга, за да се възстанови от цяло. А иначе, според мен, тя трябва да се асфалтира отгоре до долу, да се проверят абсолютно всички водостоци, тъй като предните ми колеги, виждайки от тук нагоре, нещата са запушени, дори там една или две отходни решетки, които са натвърнени с бетон. Така че специално за нея ще искам доста сериозна инженерна помощ, за да ми отговорят и да съм наясно какво трябва да се направи с нея. Иначе ситуацията, като голяма част от нещата са преодолени като отходни шахти. За съжаление, знаете, че вие сте в течение, че ние загубихме един воден цикъл преди 5-6 години, т.е. едни 90-100 милиона бяха отпуснати от държавата и преди неразборими местни или не знам какви, той не можа да се осъществи. Канализацията в Лом е правена много отдавна и ние
се мъчим по всякакъв начин да държим и да я поддържаме. Хубаво е, че тя наистина пое канализацията. Имате ли информация колко количество дъжд се е изляло за какъв период от време? Вижте, около 19 литра на квадратен метър в продължение на 10 минути. Проблема дойде от интензивността на валежа, придружено с много силен вятър, който скърши тези клони. Интензивността на валежа, самия град Лом е така, че той е долу в ниската му част, централната част. Всички води отходни слизат отгоре-долу. Голяма част от водостоците поеха нещата, но при такъв интензитет просто няма как да поеме и канализацията. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. На живо. Кметът на Лом с последна информация какво се случва към момента там. Малко след 15 часа пък служебният министър-председател Стефан Янев ще бъде на място. Около 15 часа ще се случи това. Така, останете с нас до края, защото след новините ще говорим за свободна индустриална зона Видин, идея на професор Димитър Тадаръков. А в следващите издания на Добро утро Северозапад ще поканим общински съветници, за да коментираме тази тема, защото по думите на кметът на Видин, доктор Цветан Ценков, основната роля в осъществяването на тази идея ще има Общинския съвет. Ще поканим и опозиция, и управляващи и ще коментираме кой за, кой против, макар че си мисля, че едва ли някой ще има против развитието на Видин, но пък това е една от друга тема. Сега, новините след малко, а след тях ще говорим за свободната индустриална зона. Останете с нас. Добро утро, Северозапад! Добро утро, Северозапад! С Калин Иванов. От 8 до 10 всеки делник. На живо.